Петър Иванов ръководи компания и има големи планове за бъдещето й. Той иска бизнесът му да расте, да става по-продуктивен и да привлича нови клиенти. За да го постигне, той знае, че е важно да управлява разходите си по-ефективно и да мотивира служителите си. Първоначално помисли да увеличи заплатите, но осъзна, че не може да си го позволи и бе необходимо да се намери по-изгодна алтернатива. Edenred България му предложи най-доброто решение. Предоставяйки на своите служители ваучер храна, Петър се възползва от много предимства, най-важното от които е, че сумата от 60 лева на месец на служител е изцяло освободена от данъци и осигурителни вноски, както за служителите, така и за работодателя. Изчисленията са прости. С ваучер храна, общите спестявания на Петър и служителя му са над 23 лева месечно, което е спестяване от почти 40%. Служителите са щастливи, защото са увеличили покупателната си способност и имат голям избор от търговски обекти, хранителни магазини, ресторанти, заведения за бързо хранене, пицарии и много други места, където могат да платят сметките си с ваучер храна. Петър също е щастлив. Той може да си позволи да мотивира служителите си, като използва по-малко средства и сега е още по-близо до осъществяване на плана си за растеж.